Това, което ние знаем или мислим по-скоро, че знаем всички мир, къде е недостатъчно. Това е функцията на тези конференции, като в една огромна мозайка ние добиваем камъчето към това, което е този свят необятен, нека от най-големите престолници в българската българска култура. Тези, тази, както и предните конференции, са много важни за всеки един от хората, които се занимават с Читомир, а да не говорим за умирно, които Читомир. Много ми се иска, освен този сайт на Читомир, който всички от нас не владее малко или повече, да се замислим и за по-шините, за Марио и при все, че тези конференции са посветени по-късно на Читомир, мисля, че от тук ще има основание. Надявам се, че и за много това са и любопитно, разгледане на голяма ефорта на неговата спътничка, да намери мястото с тези изследвания, да постава от Читомир твърде малко мисля. Възможността на Читомир не е първи, не е единствено случай, и сега се почива и да така ще бъде. Искам да пожелая успех на конференцията. Да прибавя нещо много към всичко това, което мислим, че знаем за Читомир. Винаги е много интересно, когато се появи някакъв текст, някакво съобщение, за това, което по-разместа на нашите представи за тази личност. Към тази личност, ще трябва да видим. Всяко е подобно, естетика и така нататък, оценя е модник. А сега по отношение на самата конференция, ще има се като договорител. Не. Правя тази оговорка, която не всички вие знаете. Времето за представянето на вашето изследване е 15 минути. Много държа на това да го спазваме, поне ние, които се занимаваме с изследване. Знаете, го най-стара приказка. Пиша си дълго, защото няма време. Като че не с разминаването между сърце и разум, се сблъскаме най-вече в любовните си изживявания. В Библията се казва, че три неща остават – вяра, надежда и любов. И измежду тях любовта е най-важна. Темата за сърдечните трепети, за любовта, а наред с това и за греха, е една от любимите теми на Чудомир като писател и художник. Неговите разкази се градят около невинните еротични закачки между героите и изходното и непреходно любовно чувство в множеството му проявления. И любовта като най-важна човешка облика, Чудомир винаги пресъздава с много деликатност и емпатия, но и доброжелателен смях. И 35, значи до... Не повече от 12 минути ще чета, за да не ви губя времето, а пък вече ще ви е много татък на въпроса. Значи и ще говоря. Моето експозе е посветено на една доста дискусионна тема, която навлиза в зоната на личните отношения. Но бих искала да я повдигна, както се вижда, професор Добрев също до голяма степен в своите изследвания, тъй които съм цитирала, повдига въпроса за небалансираната оценка на Марио и за ролята на Чудомир в нея, за която всъщност ние го обвиняваме, нещата не са точно така. Аз работя само с писмата негови до нея, както и с някои негови други текстове, като не съм ползвала нейните писма до него, които евентуално тепърва ще бъдат публикувани от екипа на музея, ще бъдат оповестени. Мисля, че това нещата ще станат абсолютно ясни, но основното ми настояване е да не четем отношенията между Мария и Чудомир само през неговия дневник, който е един много експресивен, много личен и не винаги е така адекватен на обективните реалности документ. Аз отделям три етапа в развитието на техните отношения, тъй като те се разгръщат в рамките на 46 години. Всеки, който има известно количество семейен живот, знае, че този семейен живот никога не протича само в рамките на един тип отношения, винаги има еволюция. И затова аз считам, че първият период е на красива младежка любов, която започва още в края на Първата световна война
И така, и всъщност някъде до към началото на 20-те години се стабилизират отношенията. На 30-те години всъщност се стабилизират отношенията. Следващия период от началото на 40-те до средата на 50-те години, от началото на 30-те до средата на 40-те години, когато така и професионално вече са в различни позиции. 45-та година Мара се пенсионира, авторитетът на Чудомир тук в Казанлък изключително нараства във връзка с читалищната обществена дейност и развитието на неговата, така популяризирането на неговото творчество в национален план. Получава се един дисбаланс, но в крайна сметка семейството удържа на всички напъни. Между тях има в този период и впред има три основни спора. Ние вчера с Добрина говорихме за тях, които са битови спорове, но са ключови. Първият е спор къде да живеят. Мара е настоявала да живеят, да се преместят 30-те години в Казанлък, даже някои приятели в София, даже някои приятели казват, че тя е намерила апартамент, който да купи, за да могат да се установят там, тъй като все пак столицата е център на културния живот, а те търсят национално утвърждаване. При тях няма друга алтернатива. Вторият, има един спор във връзка с идеята за установяване на една племенница в последните години на жизнения път на Чудомир, в средата на 60-те години. Той много силно се противопоставя. Но аз лично, тъй като смятам да пиша и за завещанието на Чудомир, което не е изпълнено в своята изрядност, особено по отношение на жена му, ако ти бяха установили някого, нещата ще бъдат малко по-различни при едно изрядно завещание. Мисля, че тук също Мария е била права. Но да не вземам субективни позиции, няколко отказа от писмата. От първия най-вълнуващ период, изключително красива любов, регистрирана с неговия наистина писателски талант, който вътре се проявява в тези писма. Той говори първоначално на вие. Вие всякога сте при мен. Денят е вашето лице, а нощта ме обвива и опива с мириса на вашите коси, на черните ви коси, на моите сънища, о, малка нежна ръка, която се разтапя от нежността в моите ръце, о, погледи, за които няма никъде думи, вие сте всякога при мен, Чудомир. И по-нататък, разбира се, този силоговорен период има и едни прохръквания на искри, те са две много ярки, много силни личности. Явно тя му пише неща, които не му харесват. Той на следващия път отговаря и след това, като му се налага, да се извинява за филтфероуския тон и да така и да поиска прошка, естествено получава и прошката с съответното очарование. Заглавието на текста ми се дължи на... съм извлякла от едно писмо, също много красиво, от 7 септември 1920 година. Тя е в Дряново, той е в Казанлък, тя е там на някаква практика или за временно назначена. Разминават се, когато отиде да я види. Той в писмото си пише: моето най-мило, умирам от мъка, че не те видях. Много ме е яд, много. Моето самичко изтързано дете, да не мога да му пратя приветствията си. Днес ти чувствам най-близо, просто ме обича, както мене. И в тази насока смятам, че докъм. И след като се сключва брака между тях, се развиват отношенията им. Вече в 20-те години, знаете, че брака, когато започне рутината, те са учители, ежедневни задължения, строителство на къща, което с нощта много красиво видяха изпълнението на Мариус. Всичко това вкарва в отношенията, така, освен рутина и древни камъчета, които ако не са ушлайфани, както на Мариус бяха малчески камените вчера, започват скърцане на каруцата и понякога каруцата отива в реката, но те оцеляват, оцеляват така да продължат. От 20-те години всъщност имаме негови писма до приятелите му, където има единични редове за съпругата му, там няма някакви специални критични бележки. Интересен са писмата по отношение на Париж, той се минава той на стаж в френското училище, му взима Мара. И всъщност една от причините да не му стигат парите, това, че те са двама, стипендията за един. Така че тук не може да се съмнява изобщо техните близки отношения през 1929-30 година. Един препоръчен на писмо, което в
е запазван в архива на Министерството на народното просвещение във връзка с уволнението на Мара от прогимназията 30-та година и с прехвърлянето на Чудомир към читалището на щат. Тези щатове са били към учителски щатове към Министерството на народното просвещение, а учителят се води командирован в съответния музей или в читалищния музей в Искра в Казанлък в предния случай. И Чудомир пише на Никола Балабан, който отговаря за цялата тази дейност, че е съгласен да бъде командирован, ако обаче освободените от него часове бъдат дадени на съпругата му, т.е. тя да бъде назначена на неговото място. Получава отговор, че не може да се направи това нещо по някакви съображения чиновнически, обаче той казва, че ще отхвърли новото назначение, докато не се реши въпросът на Мара. По принцип документите в Министерството на народното просвещение показват, че той вече, знаете, той има доста контакти и връзки и всъщност той решил проблема с второто назначение, с връщането и на работа като педагог. Така че подобно отношение не бива да бъде изобщо поставено под съмнение. Сега, тук съм сложила едни съждения за нейната творческа кариера през 30-те години, като се позвавам основно на това, което е написал професор Добрев, както и някои документи, които са налични като отзив от нейните изложби и наистина тези неща не бива да бъдат оценявани. Тя работи, независимо който е работил като учител, знае какви задължения има не само извън часовете всеки един педагог, но тя не спира да рисува и да представя творчеството си, като Чудомир по отношение на изложбата е малко по-специфичен. Много са интересни писмата им от Втората световна война. Той в началото на войната е командирован и служи в Тополов град в Ямбол година и нещо като запасен офицер, така ли се казва? Да. И всъщност тук се появява пак нежност, пак мила Маро, бъди здрава, мисли за мен, твой Чудомир. Тоест, когато се напусне топуса на вида и те се възстановяват тази интимност, не знае, когато се отдалечи от нещо ценно за него, както вижда по-добре. Писмата от фронта, те не са от фронта, те са от едни военни бази. Наистина са много умилителни близки по дух. Вече за последния период, тук имам няколко съждения по отношение на дневника, който всъщност, аз ви казах, трябва да бъде четен като много-много съкровен и като израз на някаква разтоварване, така като нещо за разтоварване, което не винаги той, ако е искал да го каже публично, има достатъчно приятели, включително и на съпругата си, макар че са имали разправи, разбира се. Някои цитати давам от дневника. Сега, наистина, цитирам специално това, което Николай Аренов каза, че никъде не е споменава с личното си име. Той също е прочел много внимателно дневника, но такива са били годините, може би. Така, вече ще го интерпретираме този въпрос. По отношение на нейните изложби през 50-те и 60-те години, има критика, има скептично отношение. Но пък документи са запазени, че той пише на приятелите си в София да осигурят зала, да се плати залата и така. В крайна сметка те са успешни тези изложби, въпреки неговите критични бележки, той му налага му се да признае това. След това има едно много хубаво писмо до семейството Соня Константин Щъркелови след тяхното посещение във Варна, където са били Щъркелови 50-те години и семейство Чурбаджийски са прекарали един месец при тях и в писмото те са от две части, едната част е написана от Димитър, другата е от Мара. То в тях всеки разказва своята версия, това са като успоредни разкази на случилото се и се разказва за едни разходки на още на Луна, двамата, как са мечтали, така че 55-та година. Така че и това не бива да се пренебрегва. И един предпоследен цитат преди да завърша, пак от този период, който по принцип е най-сложен. При една среща с Христо Бразицов в София, Чудомир Бразицов го закача, Бразицов си води дневники, това са от неговите дневникови бележки.
за евентуални как сики, той се интересува към жените и Чудомир му отговаря рязко. Глупости, ще ти кажа, братски, ако щеш вярваме, твоя се работа. Аз съм унико мъж. Уж харесам някоя сика, ама през умни ми минава да я докосна. Цял живот съм карал така на метър далеч от жените. От ранна младението днес, като съм зенита, все съм със същия. Свенливо си е, моралист съм, не знам, но проблемът жена ми е чужд. Освен моята собствена, с която се обичаме до днес, както първият ден на любовта ми. Това е писано след смъртта на Чудомир в сборника със спомените и аз го приемам като относително надежден източник. Няма да натоварвам емоционално с последните писма от болницата, от него и от нея. Наистина там става ясно съвсем тяхната близост в такъв трагичен момент. Непосредствено след смъртта му тук идва Иванка Икова, която е тяхна приятелка, по-скоро негова приятелка, тя е учител в Икоблицис, живее в Котел. Посещава Мара някъде през лятото на 68 година и говорят си, като Мара споделя, че искала да отиде при него на нова година, 67 година, писала му е, но получила успокоително писмо, че вече е добре и че скоро ще се върне вкъщи и настоява да не пътува, т.е. там значи, нещата, които се носят като слухове, че тя се е дистанцирала, съвсем не са точни. Просто човека си е взел решение какво да се случи и искал да бъде твърд в неговото устояние и минимално да натовари съпругата си. И накрая, завършвам с последния абзац, неща и съмнение, че близостта между двамата художност, любовна, семейна, творчество е едно от ключовите фактори за формирането и утвърждаването на всеки един от тях в полето на културната ни традиция. Не е била лишена от буря и сблъсък за тази близост, не е била лесна, след като последните си шеговите бележки през декември 67 в болницата писателя се желязва. Жена, бъди спокойна, ако да сме безсмъртни, новия свят няма да се ожени втори път. Възмислието на Чудомировата ирония, вложено в това условно обръщение към жената на своя живот, може да се тълкува и скептично и оптимистично. Не може обаче да се тълкува неутрално. По тази причина аз лично го тълкувам романтично, през един пророчески цитат от писмо на Димитър Домара от 1920 година. Цитирам. Ние се обичаме, моята Домара, ние ще се обичаме и ще изградим мъничък дом, тих, честен, дом на две изтързани, които са били деца, две деца, които съдбата не е надарила с нищо друго, освен с вяра. Ние ще страдаме много, но ние ще бъдем двама и ние ще умрем двама или прегръдки в нашата вяра. Край на цитата. Благодаря.